Ти бил пиян, закачал там с едни деца и фанали го на Он тъпали. се е закачал с едни деца там. А, деца ли са големи такива? Рицаро. Да. И ще стана накрая от тъпал от боя. Ама Рицаро, как е? Като му на една купката на разки. Ти би ли го? Ето и аз рипнах. За кой си рипнал? Аз рипнах. Не Разки за му кой. приятел. Не за разки. А за Рицаров. Рипнай ти, не? А сега като Да даде се биш. мутката, сега какво е днеска? Кой мутката? А? Кой мутката, бе? Чората и сега като дойдат и уния разложени племениците на Разки. Да бият Румене. А, Великата на тепът. аз съм и с разки. А сапа си из него, преди на него си рипил. Мани,